Многоуважаеми господин ректор професор Георги Вълчев, господин декан доцент Атанас Георгиев, госпожо доцент Савина Михайлова Големинова. Благодаря ви за честта и привилегията от името на Виена Economic Forum като стратегически партньор да поздравя вас и екипът от съорганизатори за толкова навременната дискусия относно правната и институционална рамка за управление на проекти. Че двудневният дискусионен форум защита на финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности се провежда в яйцето на ректората на Софийския университет, намирам за символично, много символично в съвременните условия, когато отново се налага като че ли да осмислиме някои аспекти на понятието демокрация. Приемете поздравления за избора на темата и за избора на лекторите. Впечатляващи и компетентни представители на професионализма и на проявата на интелектуална сила, особено в сферите на икономиката и правото. Времето, в което живеем, изисква адекватен и решителен отговор на събитията, с които ние всички ежедневно сме конфронтирани. Неспокойното и еклектично време в света, в Европа и в региона ни, по категоричен начин рефлектира в почти всички отрасли на икономиката и е белязано от ескалация на тип държавно поведение, в което, и то все по-очевидно, се демонстрира, че правото на силата може и бива да надделява над силата на правото. Ние от Vienna Economic Forum продължаваме да вярваме в силата на икономическото сътрудничество, в осъществяването на общи проекти в сигурна, правна и институционална рамка. В този дух Vienna Economic Forum установява нови партньорства с партньори от различни европейски и неевропейски страни и дестинации. Vienna Economic Forum задълбочава сътрудничеството с балтийските страни, с страните от Централна Европа. Геополитическите турбуленции влияят и върху насоките, включително преориентацията на икономическите интереси. По инициатива на Годишния инвестиционен конгрес със седалище в Дубай, Обединени арабски емирства, Vienna Economic Forum сключи споразумение за партньорство и това партньорство ще се развива. Воден от мотото "Интелектуалната енергия е мотор", Vienna Economic Forum стартира инициативата за създаване на Лига на университетите от региона ни. Позволете ми в тази връзка да почитая с гордост меморандумът за разбирателство, който подписахме със Стопанския факултет на Софийския университет Климент Охридски. И да благодаря отново на доцент Савина Михайлова Големинова за нейната неуморна енергия в нашето активно сътрудничество. Инициативата за създаване на Лига на университетите е високо оценена сред държавите, членки на Vienna Economic Forum, и се развива бързо. Позволете да посоча меморандумите за разбирателство с Университета за национално и световно стопанство, с Нов български университет, с университетите в Кремс, Австрия, в Букурещ, Прищина, в Скопие, в Кишинев. С днешния дискусионен форум защита на финансовите интереси на Европейския съюз и инвестиционни възможности, вие, многоуважаеми организатори и участници, показвате и доказвате, че силата на интелекта в правовите рамки на развитите демокрации и в защита на финансовите интереси на нашия общ Европейски съюз е адекватният и верен отговор за умножаване на инвестиционните възможности в региона ни като част от единна и силна Европа. На всички вас, организатори и участници, пожелавам ползотворно протичане на дискусионния форум и вярвам в неговия удовлетворяващ ви завършек. Най-сърдечни поздрави от Виена!